Какво ти не отиде? Не, ти не отиде все пак. Добре, можеше поне ти да отидеш. Не, мой приятелче да ходя. И твой беше също. Каквото минало, минало. Теб не ти ли е яд? Дори не успяхме да се сбогуваме адекватно с него. Как ще се сбогуваш адекватно с труп? Какво говориш? Трупа тропа на врата. Какви ги говориш? Абсурдно е дори да си го помисля. Не е нужно да си груба. Ти се държиш нелогично, не съм груба, честна съм. Нелогично. Трупа тропа на вратата. По главата завърта се къвгата. Карван кълве и яде всяка втора грешна мисъл и грабливо пак краде. Отвече си отишъл и бавно заминава, като тя не различава. Защо нервничиш? Просто едно глупаво събиране. Не е края на света. Просто едно глупаво събиране. А ти чуваш ли се? Той ни беше приятел и сега го... Няма, стига нервничи. Нищо сериозно няма случило се. В главата й водовъртеж, небето няма да обвържеш, всеки кръг си има ръб и на ръба тя се застоя и загледа пак трамвая, по който... Лъжи! Лъжи! Това сигурно е най-сериозното нещо, което ми се е случило. А ти го изкарваш. Гадно, малко, жалко. Аз не го изкарвам никак, как не е. Просто е въпрос на време и ти да го видиш. Вижда тя и чува, ала няма нито дума. Капка вяра не бушува, но отчаяние изплува. Душата й гореща. Обеща ми, че няма да се чувствам гузно, ако не отида. Ами пък не можах да отида. И сега защо се чувствам така? Чия вина е това? Твоя! Само твоя! По-лесно е да набедиш чуждия в главата от аза в душата. И когато дойде време, паралела да се отсече, борете се с бреме, което някак да се понесе. Защото инак водата те застига и усещаш се дарила, може би на сила, душата си красива. Стига! Не ви знам как ще започнем филма. Събуждаш се от аларма на часовник. Да! Хайде! Ти го направи. Всичко е било сън. Всичко е било сън. И сега показваме какво. Ти не си шизофреничка. Чухте ли това, деца? Чуха го.